А сега ще направим едно присаждане под коранатия образ. Това е също от същия разник от сорта Ръкан, от разновидностите на червената превъзходна. Много хубави ябълки. От нея ще вземем топка и ще поставим на те образ. Зарязваме хоризонтално. След това правим вертикален разрез. След това отлепваме кората. И си подготвяме пъпка. Лепичко е зачистено. Сдиваме по-големи възможности за допир на камбионите тъкане. Правиме зарез. И след това си изрезваме пъпката. Тоест тази пъпка ни е несполучлива. Ще си изрежеме друга. Никога не трябва да бързаме, а да избираме най-добрият вариант. Пак зарязваме. И си изрезваме нова пъпка. Така. Пъпчицата ни е готова. Няма много да я пипаме, за да не я развалим. Поставяме пъпката в подготвеното място. От двете страни кората трябва да покрие изрязаната ни пъпка. След това трябва здраво да привържем. Имаме си лента приготвена също от айлонче, без да използваме тикс, защото след развързване на тиксото се накъсват корите на самото зарастване. Пристягаме здраво. След това завъртаме малко, за да се подготвим да закачим отгоре на пъпката. Пристягаме пак. Без да покриваме самата пъпчица. И подмушваме и пристягаме. Това сега беше присаждане на Теобраз под кора. Видяхте, че има много добра мъзга, много добро сокодвижение, лесно се отлепя кората и може лесно да поставим пъпката. Това е така наречената будна пъпка. Защото я правим на 6 юли. Точно няколко дни след Петров ден. И тази пъпка в скоро време имаме вероятност да тръгне още тази година. Ако същия начин или този на чип бъдинг, или този на под корана теобраз се направят август или септември, пъпката ще е спяща и ще тръгне чак на другата година. А сега е още рано, сега сме средата на годината и тези пъпки се наричат будни пъпки. Голяма е вероятността в скоро време те да тръгнат. Това беше чип бъдинг, това беше присаждане на теобраз под кора на пъпка, будна пъпка. Благодаря ви за вниманието. Ако клипът ви е бил полезен, поставете по един палец нагоре в YouTube и се абонирайте за нашия канал. До нови срещи. Благодаря за вниманието.